Здравейте! Ако сте млад човек, който трудно си намира работа, имам страхотни новини за вас. Добре дошли в Работа за всички, проект, който ще промени живота ви, като ви помогне да намерите стабилна работа. Сигурно се питате, какво прави Работа за всички толкова специален, не обясня. Този проект не се стреми просто да ви намери някаква работа, а да ви намери правилната работа за вас. Говорим за персонализирани планове за развитие, съобразени изцяло с вашите нужди. Представете си, че имате личен съветник по кариерното развитие, някой, който наистина се интересува от вашето бъдеще и е решен да ви помогне да успеете. И това не е всичко. Работа за всички предлага и мотивационни обучения и психологическа подкрепа. Нека си го признаем, търсенето на работа може да бъде трудно и понякога просто имате нужда от допълнителен тласък, за да останете мотивирани. Ние сме тук, за да ви повдигнем духа, не само професионално, но и емоционално. Една от най-готините части на този проект е директната връзка с потенциалните работодатели. Край на безкрайното изпращане на автобиографии в нищото. С Работа за всички ще имате шанса да се свържете с истински работодатели, които търсят точно човек като вас. Този проект не е само за млади хора. Ако сте над 50 години, имате увреждане, имате ограничено образование или сте мигрант във Варна, Работа за всички е тук, за да ви подкрепи. Вярваме, че всеки заслужава справедлив шанс за успешна кариера. И така, какво чакате? Присъединете се към нас и направете първата крачка към нова кариера. Възможностите са там, а с Работа за всички няма да ги преследвате сами. Нека превърнем мечтите ви за кариера в реалност. Благодарим ви, че гледахте и не забравяйте да се абонирате за още актуална информация как Работа за всички може да ви помогне. До скоро!